Здравейте! Намираме се пред шоурума на Мазда в София, за да ви представим един изключително интересен нов автомобил, който се появи на пазара. Модела Мазда MX-30R EV. Това е автомобил, при който колелата се задвижват единствено от електрически двигател. Но електрическият двигател получава своята енергия от батерия с капацитет 17,8 кВт-часа, която пък се зарежда от много авангарден, много добре разработен и наистина интересен ванкюлов или роторен двигател, какъвто Мазда не спира да използва от далечната 1961 година. Електрическата енергия задвижва единствено колелата, но тя се получава от работата на един бензинов ванкюлов мотор. Ще разгледаме всеки един от тези компоненти подробно по време на нашия тест, който предстои. Самия автомобил като дизайн, разбира се, следва модерната Кобо философия на изграждане на всички нови продукти на фирмата Мазда. Елементите са с много изчистени линии, с много плавни и леки извивки, а самата изработка носи чертите на японския начин на създаване на нещата такуми. Цветовете не са изключително широка гама, така както е характерно за Мазда. Имаме за тест един автомобил в черен металик с оцветен в винен цвят покрив и с 18-инчови впечатляващи като дизайн и като характеристики джанти. Много характерни са спортните LED светлини, които отличават модела, излизащи от очертанията на профилите на купето, даващи една наистина специфична светлинна разпознаваемост на колата на шосето. Вратите Freestyle също са характерен елемент в Mazda MX-30. Отварянето на задната врата противоположно на възприетата обща схема, за да се отвори повече пространство и по-лесен достъп до задните кресла. В същото време откриваме характерни елементи за модерните SUV автомобили, като арките над колелата. Има, разбира се, и специални елементи и вътре, и вън в автомобила, които показват връзката с използването на роторния двигател, който е ключов за този продукт. Така че това са неща, които веднага отличават MX-30R специално от останалите. Разбира се, трябва да кажем и какви са цените на модела. Те започват от 75 000 лева, стига до 85 000. Нашата топ-версия, както японците определят като трицветна, е с цена 85 000 лева с пълното оборудване за модела. Ето какво представлява роторният двигател, който се намира в новата Mazda MX-30R. Роторният двигател е закупен като лиценз от Мазда през далечната вече 1961 година. Най-големите предимства на този двигател е, че той е изключително лек, компактен, както виждате. Реално горивните камери са с променлива геометрия и от 1961 година, когато взима лиценза от NSU, Мазда не спира да развива тази технология. През далечната вече 1991 година Мазда спечели 24 часа на Люман с такъв двигател. Двукамерен, разбира се, доста по-силен от този, който имаме в момента, но и този е с много особени характеристики. Обема му е 830 кубически сантиметра, степента на сгъстяване 11,9 към 1 и реалната му мощност е 74 конски сили при 4700 оборота, 116 Нм въртящ момент при 4000 оборота. Казвам специално тези параметри, защото те имат много важно значение при работата на този роторен двигател вътре в автомобила и създаването на електрическата енергия през генератор.
Сега се намираме до напълно електрическата версия на новата Mazda MX-30 и виждаме разликата в разположението на най-важните компоненти в този автомобил. Тук имаме само електродвигател с 145 конски сили и много по-голяма батерия, 35,5 кВт-часа. Тук виждаме напълно електрическия двигател, но виждате, че отсъства ванкиловия двигател, роторния двигател. В същото време имаме термопомпа, но теглото на батерията в тази версия е 310 кг. Докато в модела, който ние имаме за тест, с комбинацията между ванкилов роторен двигател и електрически двигател, батерията е с тегло 188 кг, но капацитета, разбира се, 17,8 кВт-часа. Виждате по какъв начин, в крайна сметка, един и същи автомобил може да бъде оформен с две различни системи за задвижване. Най-важната характеристика на този модел е съчетанието между работата на ванкиов двигател, на роторен двигател и на електродвигател при задвижването на този автомобил. Mazda е производител, който купи лиценза за производство на ванкиови двигатели от германската фирма NSU още през далечната 1961 година. Тогавашният президент Ямото беше убеден, че тази технология, този тип двигатели с вътрешно горене могат наистина да дадат една нова перспектива за развитие на компанията. От тогава до ден днешен Mazda са произвели над 2 милиона автомобила с този тип двигатели и произвеждат да развиват и да усъвършенстват този тип мотори, като смятат, че с въвеждането на новите синтетични горива, вероятно, наистина те ще бъдат още по-ефективни, още по-добре използвани и всички техни предимства ще дадат още по-добри резултати. Именно, говорейки за предимствата на ванкиловия двигател, те са разгледали и са създали този наистина много специфичен плъгин хибриден автомобил, защото ванкиловия двигател е много компактен и много лек в същото време, което е много така ключов елемент в използването му в конкретно Mazda MX-30 REV. Именно тези характеристики плюс много меката му, много гладка работа, защото при него практически няма характерните за голяма част от двигателите с вътрешно горене вибрации, са накарали японците да се замислят и да създадат една такава комбинация от ванкиов двигател с вътрешно горене, който създава енергия, която през генератор отива в батерията. Батерията, както стана дума, е с капацитет 17,8 кВт-часа и от нея енергията се подава към електрическия двигател с мощност 170 конски сили. Разглеждайки характеристиките на задвижващата система, на цялата философия на изграждане на този автомобил, правят впечатление няколко елемента, които се усещат и при движението зад вулана. Тази кола не ускорява така агресивно, така рязко, както повечето задвижвани с електрическа енергия автомобили. Но това отново е желана характеристика от страна на японците, които са искали този автомобил да прилича максимално на по-познатите характеристики, които имат вече използваните от клиентите Mazda. Затова няма онова свръхекстремно ускорение, което виждаме при други автомобили, защото просто са търсени други елементи в управлението и в начина на работа на колата. В нея отново се използва познатата при Mazda изключително авангардна технология G-Vectoring, само че тя е еволюирала, използвайки характеристиките на електрическия двигател. G-Vectoring е система, която позволява на автомобила да се държи по-добре в завоите, контролирайки работата и на двигателя, плюс всички останали елементи, които са познати при
така, системите за контрол на поведението на автомобила. При Mazda MX-30 EV, G-Vectoring е в пълно съчетание с начина на работа на електрическия двигател и контрола, който може да има електрониката над неговата работа. Затова има това по-меко поведение при подаване на газ, например, или начина на запазване на линията на движение в бързите завои, нещо, което се чувства и се открива зад волана. Говорейки за спецификата в използването на новата Mazda MX-30 R, трябва да споменем още един изключително важен факт. И то е, че този автомобил може да измине само с електрическата енергия, само на ток, приблизително 80 км. Като изследванията, които са правени в Европа за начина, по който европейците използват своите автомобили, показват, че средният пробег, който те правят в ежедневната си работа, в използването на колата си всеки ден, е приблизително 48 км, за да отидат на работа и да се върнат. В България тези разстояния са по-малки, но говорим за средноевропейски параметри. Идеята при създаването именно на подобен тип батерия с въпросния капацитет и изобщо на цялото задвижване е автомобила да бъде зареден вечерта и след това да бъде използван на следващия ден. Като през приложението My Mazda човек може да настрои така зареждането на батерията, че то да започне примерно в 23 или в 24 часа, когато е нощната тарифа. Така че наистина тока да бъде максимално евтин и изобщо цялата експлоатация на автомобила да бъде изключително удобна. Част от функциите на приложението, разбира се, могат да бъдат управлявани от кокпита на автомобила. Пред мен е един класически 8,8-инчов дисплей с показанията за използването на електрическата енергия, с скоростомера, температури и количество енергия в батерията. Нещо много важно също така трябва да се отбележи е, че технологията е толкова авангардна, че позволява да бъде програмирано използването на двигателя с вътрешно горене за оптимално зареждане с ток на батерията, така че примерно при влизането в град, след като сме пътували определен период от време, батерията да бъде максимално заредена, за да можем ние в очертанията на града, както изискват така все повече регулации в Европа, да се движим единствено и само на ток, без изобщо двигателя с вътрешно горене да се включва в работа. Говорим за това, че работи двигателя без натоварване, тъй като той не е пряко свързан с задвижващите колела, той работи в един наистина много ефективен, много оптимален цикъл на работа. И това е част от предимството, което се използва от други производители в друг тип автомобили, примерно с подобна технология. Audi спечелиха Rally Dakar. Така че тук е в огромна степен пак вплетено мисленето по отношение на ефективността и на това как ти можеш по най-добрия възможен начин да съчетаеш полезните характеристики на напълно електрическото задвижване и на използване на двигател с вътрешно горене. Много удобно и ефективно е разположен бутона, с който можем да изберем различния начин на движение, който желаем да има автомобила в момента. Също така можем да зададем през бутона, който се намира до лостес, който се включва скоростната кутия, режим, при който да заредим батерията на 100% или да изберем режим, при който се движим само на ток. Тогава да имаме пълната гаранция, че сме само на ток и не подлежим на никакви санкции при движението в градовете. Иначе като интериор, изработката отново е на изключително високо ниво. Екраните реално са 3. Централният, който е разположен зад волана, има добър head-up дисплей върху предното стъкло. В средата на таблото е инфотеймент системата, а в долната част на централната конзола е управлението на климатичната инсталация, включването на подгряването на седалките, с които нашия
топ вариант на MX-30 е обзаведен подгряване на волана и всички други функции, които така човек очаква да има при наличието на толкова високо ниво на оборудване. Волана е изключително елегантен, разбира се, мултифункционален, с управление на системите за cruise control, както и на музикалната уредба. Интересно е това, че естествено автомобила има връзка с околния свят и разполага с над 30 000 възможности за включване на различни радиостанции през интернет. 3D графиката на навигацията е изключително приятна, както и някои други решения, като например корка, който е поставен от вътрешната страна на дръжките, с които се затварят предните врати. Като цяло трябва да отбележим, че Mazda MX-30 REV е един сравнително компактен автомобил. Мястото на задните седалки не е свръхголямо, но достъпът до тях е улеснен с отварянето на вратите, за които стана дума. Багажният обем също не е впечатляващо голям, предвид разположението на много от контролните елементи в долната част на шасито. Говоряки за нивото на обзавеждане, за финеса в изработката, трябва да отбележим и факта, че озвучителната система е Bose, което също е синоним на едно добро качество. При движението с Mazda MX-30 REV правят впечатление няколко елемента, които отличават този модел както от напълно електрическите коли, така и от класическите плъгин автомобили, които познаваме. Тук няма практически в нито един момент усещане за промяна начина на движение на колата, тогава когато тя се движи само с двигателя с вътрешно горене или само на ток, защото тя постоянно се движи единствено и само на ток. Интересно е и друго. Няма усещането, което има при една най-малка част от електрическите автомобили за съмнителна тежест, за увличане при движение, примерно с по-висока скорост, защото батерията, както стана дума и при сравняването на този автомобил с напълно електрическия вариант на MX-30, батерията е с тегло под 200 кг и не оказва това въздействие, което има при някои други автомобили, които макар и разположено в пода, колите стават по-тежки, по-инертни. 50 литра е резервуара за гориво и с зареждането на резервуара за гориво за банкиловия двигател, автомобилът може да измине практически над 600 км. Затова казваме, че това е един електрически автомобил, чиято батерия никога не свършва, защото наистина той може да бъде зареден на бензиностанцията и да продължи пътуването без абсолютно никакви проблеми, за разлика от голяма част от класическите електрически автомобили, които да, трябва да намерят зарядна станция и място, на което батерията да бъде заредена, което представлява проблем или най-малкото създава някакви притеснения в част от хората, които използват тези автомобили. Батерията иначе може да се зареди на силна зарядна станция 50 кВт и зареждането до 80% може да отнеме едва 26 минути. Но по принцип автомобил е замислен, така както говорихме в предишните няколко минути, е замислен да бъде зареждан у дома и то от обикновен контакт. Представихме ви новата Mazda MX-30 REV. Какво мислите за използването на ванкиови двигател по принцип? Не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube, където може да намерите ревюта на още доста от новите автомобили на пазара.